нали, света на живите, света на мъртвите и как те си взаимодействат. Затова книгата се казва Светосянка. Светлина е светът на живите и сянка е светът на мъртвите. Разбира се, си оставих вратичка за следващи части. Накрая има един много така епохален обрат. Страшно интересно разкритие, поне според мен, за характера на самия свят. Надявам се, няма да го разкрием още сега. Оказва се, че разбира се, че не. И в момента мога да се похваля, че пиша втория сезон на този аудиосериал, който ще се казва Светломрак. Какво се случи с историята, когато вече излезе като аудиосериал, първият ти аудиосериал всъщност? Ти как се почувства, през какво премина? Беше страхотно чувство. Имаше няколко особености, няколко разлики, нали, писането на роман и писането на аудиосериал. Не е сценарий, по принцип някои хора си мислят, че е сценарий. Не. Книга е,